Най-голямата българска козметична компания Aroma AD показа на млади учени и гости от цяла Европа най-модерните условия за производство на козметични и парфюмерийни продукти в България. Откритият през 2013 година нов завод на Aroma AD е единственият в България и региона с реално изпълнени критерии за добри производствени практики и получил сертификатите GMP, BRC и Nordic Eco Label. Изпълнените стандарти гарантират високо качество, безопасност, проследимост и контрол на продукцията от получените суровини до крайния продукт. Компанията успешно развива едни от най-силните български марки – Aroma, Astera, Здраве и Viking, на които са се доверили милиони потребители у нас и в чужбина. Над 70% от производството е насочено към външни пазари, в това число и продукти по чужди марки за водещи компании и големи търговски вериги в Англия, Франция, Холандия и много други страни по света. Посещението на чуждестранните гости е част от инициативата на Aroma, пътят на продукта и начало на събитията за юбилея на компанията 90 години Aroma, празнуваме красота.